Тате. Тате, какво е? Ще ка закапа. Ето, извадено от пещера водната през 2012 година при експедиция. Водна. Така че абсолютно истински, тата. Тия не изглеждат да са истински, обаче, да така честно. Виж кварц, шкив кварц. Това се казва кварц. Скільки кристали? Вау, тези са истински всички. Моля? Всичките са истински. Всичко истинско, разбира се. Искам да ги имам всичките. Това какво е? Кристал? Не, кристал е. Всичко, тук всичко е кристал. Ето, зъб от тиранозавър е това. Много е малък! Малък зъб, той има малки зъби, има и големи. Имат огледала с диаметри от 8 до 10 метра и могат да откриват обекти, които са били само на 100 милиона години, след като Вселената, която познаваме, започнала съществуването си при големия взрив. Тате има истински животни. Вау. Тате, не искам да ходим при истинските животни. Няма истински животни. Не трябва да звукай. Динозаври. И аз си го... Този е месояден. Всичко наред. Машин са. Така ли бе, който? Дали видях, че го пипна? Тата снима ли този? Да го снимам ли? Да. Чакай да те снимам и теб. Няма да те изяде. Кой паяк ти хареса най-много? Всичките. Нали? И мравките всички. Мравки. Много дребно това, не е за мен. Всякакви змии има. Снимай я и тази. Така ли, тати? Наистина. Значи може да отидем до края да разгледаме. Куче Динго. Да. Мама, куче Динго. Ох, не знам Дингото, обаче снежния леопард, Виж, бебе лъвчета. Виж лъва. Истински. Виж. Да, и знаеш ли какво ще направи с нея? И заде. Това е тигър. Това знаеш ли какво е вихрен отгоре? Леопард. Точно. Яки гущари. Гнусни са жаби. Да. И крокодила е игуана. Няма го рекси. Не са показали. Хамелеон. Да, има. Ето погледни, има и някаква водна шпилка. Много е яко. Да, Уау, погледни, колко е красива. водна шпилка има. И как идва край нас? Ето, да, бебе е кула. Ето е, не ли виждаш? Чакай да видим тук още.
Хайде. Малка, як не жива. Истинска ли е тази? Абсолютно. Ела предим габрите. Идвам. Имаш бонус с... Видял ли светът? Да, не, я. Ще ви ли са тези? Аз. Елате да ви покажа нещо. Статела. Идвам. Не е сам. Това са две. Тата като нашата стълба. Това са считалните. Да. Какво е това? Боа конструктор. Това ли ви смок? Потопи се. Плува. Снимаш? Спря. Иска кралска змия. Тате, знам едно място, обаче не е И горе видя ли го вчера? Кажа ли? Чакай да ти чакай, извинявам се. Тата е като кожа на змия. Така ли дойде? Здрасти, крокодилче. Не чух. Кое ти хареса най-много, Вихрен? На мен ми хареса акулата и крокодила. На мен най-много динозаврите. Ей, динозаврите са това. Мощно. Porsche Topless. Не, глупости. О! Яко, много е дълга тази лука. Много дълга. Thank